Ето ме хора. Момент. Ето ме хора, просто трябва да се пусна на 0 минути. Защото, нали, значи часът е 4 и 7. Чакам да стане 5 часа, за да... Нали знаете какво парти ще бъде? Ако Джендъл проспи пак целия ден, защото един път проспа и някой друг беше и не беше в 5 часа. Пък аз седях цял ден поне заради това. Понякога. И тук до мен, до компютъра ми има календарче, за да гледам. Да, това не го гледайте, това не е нахуя. Това е просто така. Не съм бедна. Аз понякога някой... Значи отворих яйчето, слагам сега това яйче. Имам още яйче. Ето, другите яйча. Имам още 3 яйча. Кое е това и това? Това. Това и още едно. Ето, 30. Аз мога само 300. Нямам Roblox. Узас. И нямам микрофон. Така че майка ми ще купи микрофон. Да, чакайте. Да видим какво сега продават. Бумбук, не. Супер! Какаото ми трябва се. Благодаря Сем. Сем е гений. Даде ни какао. Не мога да кажа. Какао? Нали аз си купих какао? Ето. За всички тези животни неща. Мои. Къде да служа това какао? Какао. Тука. Аз съм по пакета, сега ще ви показа. Аз съм на компютъра, както винаги. Някой е по-богат от мен. И сега ще ги лъжа и другата ще ги лъжа, че снимам. И ще дам животните, така че хора, морете. Не, просто... Ете,